Уважаеми зрители, ако имаше Министерство на бокса и жените, хората, с които ще разговарям, чакат със сигурност да са министър и заминистър. Те са доказателство за това, че кръвта вода не става. Братите Кубрат и Тервел Пулеви. Добре дошли. Здрасти. Много добре сте се, как да това, барнали. Нормално. Нормално. Кой сега е по-важиме? Кой е по-сега здрав от двамата? Кой е по-голям бицепс? С тия въпроси, още от малки, всеки един човек не осъзнава, че прави интрига между братя. Разбираш, тия въпроси не е хубаво. Еми, гледаш, не е хубаво. Не знам дали имаш брат, но не е хубаво така да се говори. Разбираш, защото един вид им правиш така някаква конкуренция, която е ненужна. Колко ви е разликата? И двамата сме си добри. Година и 8 месеца. Не е ли много конкуренция? Еми, е от такива въпроси като твоите и се е създава лек. Аз мисля, че да има конкуренция, тя била полезна. Абсолютно. Не, бе, сериозно ли питам? Да, аз ти казвам сериозно. Две буйни момчета така. Един е малко като мръдне в развитието си в бокса или в нещо друго, другия гледа да го догони така подсъзнателно. Подсъзнателна конкуренция си? Еми да, що не? Не е нещо лошо, отрицателно. И ти само ли да кажеш, брат ми е по-добър или аз съм по-добър? Еми, всеки си е в неговото си поле на изява. Това не е толкова важно, мисля. Мисля, че и двамата сме добри, и двамата сме постигнали много. Абсолютно. Защото дълго време го наричаха, нали, брата на Кубрат Пулев. Може да ти е тежало това, не знам. Може би, той е по-малък, малко по-късно се развил. И да ми е тежало, доказах, че съм си аз. Тежало ти е, значи... Излезе от сянката сега, излезе от сянката. Не, мисля, че излезнах. Как са сега бройката на медалите, как върви? За сега добре. За сега добре. Последното ти отличи? Последното ми изпечелих купа Странджа. Е, това е най-голямата купа у нас. Да, абсолютно. Ти имаш ли Странджа? Имам. И ти имаш Странджа? Имам, да. Защо сме добри по бокс? И добри ли сме по бокс? Ако мога така да кажа. Една от световните сили сме по бокс. А? Защо? На какво го отдаваш? По бокс. Мисля, че на традицията, разбираш. Имаме си традиция. От много отдавна имаме си школа. Бокс е движен и е мислено и хора са се ходили са в чужбина, по-стари така треньори, те са били млади, нали, да се учат, да се образоват. Просто може би до нация, до менталитет, харесва ни бокса. Тая традиция има ли условия да се развива? Ние с тебе предния път, като ми гостува преди година някъде, много интересен разговор проведохме за твоето заплащане в света на аматьорския бокс. Нещо дали се е променило от тогава? Не, аз мисля, че от тогава е по-зле. По-зле? Да. Колко взима сега носителя на купа Странджата на месец? Нищо. Как нищо? Не ми е така нищо. Нямате ли някаква, не знам, оплатка, не, нещо, заплата? Нямате ли? Не, аз не знам за такова нещо. Не взима заплата? Не, не се взима заплата. А от какво се, от какво живееш? Еми, бе, брат ми помага. Е, хубаво, ти имаш брата, а то дете няма брат. Еми, те всеки са, по принцип, са бедни момчета, които са всеки дошли сам така за... Всеки го прави от... Ти ми беше казал, че някаква заплата си ти давали на тебе? Ме ми даваха 800 лева последно. Ама за доста време. И това като си представиш, че бях така един от най-добрите... Смисъл 800 лева не на месец или на месец? На месец, но 500 ми даваха на месец, пък другите 300 трябваше звъна на президента на федерацията да го мога да ми ги дава, да си ги искам. Да, едва ли не да се разправя за тях. А сега вече няма... Сега няма проблеми, няма конфликти. Знае се, че няма, няма пари. Е, добре, тогава какъв ти е мотива, извън това, че брат ти помага? Ви, мотива си е мой личен. Едно момче, какво го кара да отиде в тая потна зала, там да лее кръв? Ами, започнал си го. Започнал си го. Аз мисля, че нещо, което ти върви, дори и да няма толкова смисъл, при условие, че ти намираш смисъл в това нещо. Това е най-ценното нещо. Професионалистите, както брат ти направи. Да, ама това е най-ценното нещо, да откриеш таланта си в живота. Какво можеш да правиш? Отделно ние сме богати. Но като не го оценяват, носителя на купа Странджата, заплата 0-0. Еми, няма значение. То в България, кое се оценява? Да. Да те питам. Кое се оценява? Каквото и да направиш, винаги ще ти намерят... А в ония другия професионалния спорт как е? По-добре ли е? Еми, нищо общо. Нищо другата общо. Противоположност. Другия професионалния спорт е преди всичко бизнес на големите играчи. Боксьорите са тия, които го движат. Ти успя ли да влезеш в този бизнес по някакъв начин? Еми, мисля, че с толкова победи, колко доста победи добре вече имаш до тук? Еми, 11. 11 победи. В смисъл, там бокса ти позволява да живееш един сносен живот. Еми,
няма нищо общо с тук, разбираш. И да. Просто ти позволява да бъдеш това, което трябва да бъдеш и там, където трябва да си. А кой ви запали по бокса? Баща ни. Той е боксер. Да, беше боксер. Той ни заведе в залата. Той ни... Така беше му мечта това нещо, да станем боксьори. Даже преди да ни заведе в боксова зала, нямах още необходимите години, ни водеше рано сутрин в гората, дичаме да създава у нас някакви такива навици. Да ни показва то, ударно. Да. Не, деца, неща. Аз предпочитах да играме футбол. Той вика, не, дай само лекичко да ви покажа. Е, сега то удар. Лекичко, така това. Да. Само да видиш. Вика, може да не станете боксьори, само да ви покажа. И така лека по лека и навлезе. И излъга ни. Критикува ли ви за играта ви? Дава ли съвети? Ами, давал ни е много съвети, но по-скоро сега вече сме се оставили на треньорите, защото, нали, знаеш, че много обаби хилово дете. Да, аз имате сестри доста. Да, имаме 33. Значи 5 деца сте. Да. Да. Ана, Виктория, Боряна. Точно така, добре си информиран. Те, надявам се, не се боксират. Не, те не се занимават с спорт. Нямат нищо общо с бокса. Какво прави свободното си време, Тервеле? Ти си така по-непознат на голямата публика. Ми, много обичам се с приятелите, се смееме, се разтоварваме. Фолк певици обичаш ли? Ми... Не като... ги мрази. Не ги мрази, ме хубаво. Виж, това отговори вместо мен. Да ви покажа една снимка, сме направили. О, ние сме направили. Ние сме направили нещо като колаж, така монтирали сме една снимка от жените, с които сте в момента, ако може да я покажем. Сега това... Едното е приличат Андрея. Приличат си много. Приличат си. Да, според мен си приличат. За другото момиче да разкажем. Другото момиче, тя е нещо като нас, професионална спортистка. Да. С това занимава, с това си изкарва... Волейболистка ли? Волейболистка, да. Волейболистка. Да, това за... Как се казва? Диана Ненова се казва. Диана Ненова? Да. Да. Разпределителка на националния отбор по волейбол за жени. Да. И така от... Последно време, последните няколко години, доста добре се развива и показва на постоянна игра. И каква ти се явява тя на тебе? Ами, явява ми се майка на моето дете. Нямаме брак. Да. Но... Ти си подходил... Ти си тук си минал. Минал си. Това не е състезание. На всеки си му идва времето, когато го усети. Ти мислиш ли за такова нещо? То всеки мисли. Дори и децата мислят, от малки още. Но мисля, да. Но то това не пита. То си идва или си идва или не. Кой гледа сина ви сега? Ами в момента той е при майка му в чужбина. Да. И го гледа нейната майка, баба му. Как се казва? Баба му ли? Не, как се казва сина? Калоян Тервопулев. Аплодисменти, уважаеми. Продължавате тая традиция само царски имена? Разбира се. Познават ли се Андрея и твоята приятелка? Да, излизали сме много пъти. Познават се. Познават се. Да. Бихте ли ги описали, че са сходни или противоречиви? На пръв поглед на снимката изглеждат като адски противоречиви личности. Една скромна, прилежна, спортистка. И двете са борбени, разбираш. И двете са борбени, и двете са кариеристки. Но, може би, като характер са по-различни. Диана е по-спокойна. Андрея е малко по-сприхава, по-нервна, по... Да. Може би заради нейната работа. Да. Докато спорта така. Всеки един спортист е доста спокоен човек. Лесно ли се издържа до жена като Андрея? В смисъл, нервите ти издържат? Не е лесно. Не е лесно. Не е лесно. Като чуеш нещо, не ми... какво си представяш? Нокаути? Ми не знам. Базици някакви? Не, базици какво? Последно нещо с Слави Трифонов беше. Да, да. Че съм щел да го бия, да го... Какво да го бия? Да. Вижте тия глупости. И хората вече си пишат... съм се заканил и те вече си пишат коментари и си правят асоциации, което изобщо не съм казал. Разбираш, аз не виждам какво има да го бия него. Не знам. Това си е твоя работа. Все едно да бия моята приятелка, значи как да стане. Това не го разбрах. Някак си не върви. Аз мисля, че сте много различни в категориите. Ами именно. Иначе така по ръст ми подхожда, но до там. Добре. Ти право... аз какво да се занимавам? Нали, той си има неговото. Какво общо имаме ние, че да... Четох, че защото си правил базици и ти си се заканил нещо. Разбира се, четох такива вестници, които аз отдавна съм разбрал, че лоша реклама няма, нали знаеш? Да, важното е да се говори. В България повечето реклама е лоша. Ти право учиш? Да. Как стана така ембоксен право? Ми, така се получи. Имаше един период, в който
Беха ме отритнали малко от аматьорския бокс на национален отбор и нямаше какво правиш. Сега някой ти се обажда. Това е интересно. Наживо сме. Кой ти звъни? Поне кажи, кой ти звъни. Някакъв номер, не знам. Някакъв номер. Някакъв номер. 007 накрая, добре. Да. Еми, гледай да го спре агент. Сега. Да. Агент. Притесни ли се, като ти звъна телефона? Много. Много. Това значи, че си свестен човек. Веднъж беше тук Константин Пенчев, шефа на административния съд, бивш сега на друг пост омбудсман и на него му звънна телефона. Така и той също много се притесни. Какво правите двамата, като сте сами в свободното си време? Прекарвате ли заедно така? По-братски или живеете как като единаци? Ами, и заедно прекарваме. Той е човек, който мога да си кажа всичко и мога да кажа, че той ми е най-добрият приятел в живота. С него мога да си споделя абсолютно всичко. Много пъти сме се карали много и като малки сме се били и всичко сме си имали както нормалните брати и сестри. Но е хубаво така, като има човек до себе си, така да имаш брат или сестра, да мога да си споделиш всичко. Да се опреш на него. Абсолютно, защото приятелите знаеш, че винаги има интриги, винаги има малко злоба, завис и така нататък. Ти, Тервеле, какво мислиш? Ами, мисля, че... Кой е за тебе батко ти? Много е за мен, много ми е помагал в трудни моменти. Не само като някаква финансова подкрепа, ами като морална, когато съм имал нужда от съвет. Появял се той и е взел тази роля. На Олимпиадата, какво ще правим? Какво вика батко ти? На Олимпиадата? В Лондон 2012. Каквото дойде, живи и здрави да сме. Това не е важно. Ще ги изтрепя, бе, как? Ще ги изтрепя ли? Не, да. Добре, да ги изтрепеш. Благодаря ви за този разговор. И ние благодарим. Желая ти на тебе успех в професионалния спорт, на тебе успех на Олимпиадата. Това бяха братите по брати Тервел Пулеви. Останете с нас след рекламите, когато ще говорим с новата светска двойка от столичани в повече. Христо Гърбов и Румина Андонова.